Ние от Дези решихме да отпразнуваме своя рожден ден по много специален начин, а именно с тези спортни празници и с един концерт, който да подарим на Благоевград. Честит празник! 70 години са история на непрекъснат растеж, на постоянен професионализъм. В общината ще отиде този плакет. Заповядайте. Diga, hasta no ponga de nadie agora. Vai poder